Как да попълвате изследвания, без да нарушавате правилата? За да остане вашият акаунт активен, участието ви да има смисъл и да получите заслуженото възнаграждение, е важно да отговаряте честно и да отделяте пълното си внимание на въпросниците. На какво трябва да обърнете внимание? Време. Не бързайте. Твърде бързото попълване на изследване подсказва, че не обръщате достатъчно внимание на инструкциите или въпросите и отговорите може да са с ниско качество. Последователност. Винаги отговаряйте честно и в съответствие с това, което сте посочили в предишни въпроси или във вашия профил. Противоречивите отговори могат да доведат до това клиентът да отхвърли въпросника като некачествен и вие да не получите възнаграждение за участието си в изследването. Контролни въпроси. Въпросниците съдържат прости контролни въпроси, предназначени да проверят дали действително четете въпросите и отговорите. Например, от какво се прави снежен човек? Сняг, пясък, тухли. Език. Избягвайте вулгарни или неподходящи изрази в отворените отговори. Това може да бъде причина вашите отговори да бъдат изключени и възнаграждението да не бъде изплатено. Честност. Никога не лъжете и не посочвайте нереалистични данни. Винаги отговаряйте според истината и личния си опит. Не използвайте текстове, генерирани от изкуствен интелект или преки пътища. Защо това е важно? Нашите клиенти често вземат много важни стратегически решения въз основа на изследвания. Качествените и честни отговори са абсолютно необходими. Благодарение на това можем да ви предлагаме интересни въпросници и да ви възнаграждаваме справедливо. Ако установим многократни нарушения на правилата, членството ви може да бъде прекратено. Това би било жалко, както за вас, така и за нас. Благодарим ви, че сте с нас. Ако не знаете, попитайте.